Господин Кюлхански измина предния сезон от Югоизточната трета лига. Новия все още има време до него, но какви са нагласите в Родопа Смолен преди новия сезон? Ами в момента сме в почивка. Към края на месеца ще започнем подготовка. Все още не сме определили датата. Ще се може би около 27-28 в този интервал ще почнем някъде. Нещо ново около селекцията? Ами за сега всички остават в отбора. Няма напускащи. Ще привлечем доста момчета от школата, от юношите. Ще започна подготовка с отбора. И може би ще потърсим, но не на всяка цена. Едно-две попълнения, но търсим млади момчета. Някъде около 20-22 годишни. Все пак трябва да се съобразим с новите правила, с новата наредба на футболния съюз. А какво ще бъдат целите пред отбора? Да имаме по-мали футболисти от 23 години. Да, да. А целите какви ще бъдат? Ами аз мисля, че през последните три сезона се утвърдихме като един стабилен отбор в групата. Завършваме в средата на класирането. Както се казва, в златната среда, може и малко по-нагоре. Мислех, че нашето место беше някъде около 5-6, но за съжаление не успяхме някои мачове, не можахме да вземем. И целите за новия сезон, може би ще гоним пак някъде непосредствено там, около първите 3-4-5 отбора, там трябва да бъдем. На този етап, да. Явно нямате амбиции за професионален футбол, втория ешелон? Ами за момента не мога да си го позволим, така че по-скоро... Ще играем мач за мач, каквото се случи. В крайна сметка, ако по време на първенството се даде някаква възможност... Ясно, обезпечен ли отбор за професионална в трета лига? Надявам се да използваме. Обезпечени сме към днешна дата. Имаме солидни спонсори, така че нямаме финансовия проблем. Средствата как се осигуряват? Община Смолен помага за това? Ами, да, основно община Смолен. От Арексим Инженеринг, една компания местна смоленска, която се занимава с производство на полимери. От букмекерската компания FBET и едно застрахователно дружество ОСК и от Пощенска банка. И Михалково също. Значи, Михалково. Да, не ви липсват частни спонсори тогава? Моля? Не липсват спонсори, така да го разбираме. Да. А можем ли да кажем някаква рамка на бюджета или е конфиденциална информация? Ами по-скоро да, но мисля, че сме от отборите в нашата Югоизточна група, да речем в първите, предполагам, по моя информация, около първите 5 отбора, така като бюджет. Ясно. А как ще коментирате нивото на самата трета лига Югоизток, ако имате наблюдение, сравнение с останалите, разбира се? Ами аз за другите групи не мога да говоря. Но мисля, че в нашата група всеки отбор може да победи всеки. Мисля, че е доста равностойна. В общи линии може би се откориха един-два отбора, които събраха повече точки, но и те са също загубиха точки както от нашия отбор, така и от други. Така че мисля, че групата е равностойна и що горе всеки може да победи всеки. Добро ли е нивото на спортната база, която се подготвяте, което участвате на стадиона? Ами за Смолен бих казал, че е отлична спортната база на този етап. Имаме два добри терена и за юношите, и за мъжете условията за подготовка са отлични. Като казвате подготовка, има ли яснота къде ще протече лятната подготовка? Да, изцяло ще ни протече в Смолен. Значи идват на лагер Лудогорец 2 и Лудогорец 3 ще бъдат тук, с тях ще направим контроли, вече имаме договорени с отбора от 2 група и отбора от 2 група.
Имаме още една оговорена контрола с гигант съединение и търси може би още една-две проверки и това ще бъде. Ами добре, благодаря ви и успех!